Тя е на 25. Родена е в Асеновград, започва с тейквондо, но после боксът надделява. Първия път, след като се качих на ринга, разбрах, че това е моята съдба. Още една класическа комбинация и пак този тежък десен прав. Тук на ринга няма място за съжаление. Бокса ми даде много неща. Много качества и като спортист, и като човек. Развива моята самодисциплина, самоконтрола ми. Тук на ринга е за хора с силни характери. На него се качвам с една цел – победа. Единодушно решение на съдиите. 3-0 гласа за Станимира Петрова. Когато чуя химна, цялата настръхва ми, очите ми се насълзяват. Аз живея с това, ставам и лягам с мисълта за бокса. Тя е Станимира Петрова, световната шампионка по бокс на България.